Това е изпочвани, изпочвани изпочвани. Ние всички ни се стремяваме за потреба по явно финансовата консолидация. Ваша рада и тази причина сте се отлучили, когато сте изведли хитро консолидация и явно финанс, за знижени структура, където трябва да завият стопни точки и говорите това ти слуша. Баранс. Изкушния, негативни други държави, а много обозрила економиста, но ние като нека е добър и преференция, каже на то да е долъска под неварно. Представя потребното начинание, туди неварност за дългодолжишно стагнация и назадование господарства, повечени незапосредности и надаване пропадане господарства. В тези погледу я е примерява за Шпанско и Окутна Дана. Шпанско господарство има сродни държави от Словенско и висока задълженост от господарства от господинство. Протоколпа е изявено на нивото на никого финансови сектор. Шпания е бред от 2011, изведа еднакво обсежно явно финансово консолидация от ревърчаване на еднакво обсежно, когато Словения начертува е бред от 2012. В Шпании сме жесто учени с податки, каже на падане господарски активности и неварност да е Шпания же, като имевани ревърчавано дължнишки спирали. Какво после господ Кранье препречи Словения заради укрепо, като изпреда ваша влада паде в върчеване на дължничко спирало, то по този промени, да му заради изведени укрепо смешевали господарска раст, оценена на Европска комисия само в летошен вид, умени паде с господарска активности за 1,4% БДП, и съвърда заради измашени господарска активности на дайно изпрешевание явно финансово приходко и с тем зло вероятно в перспективи по-ново случение за радикално потребно размешевание явно издатки. Това ще посебе заскърбиваше за то, къде сме случени смешевание всех тисти елементов, ки повзрочаят генериране расти нашия бруто домашния производа, къде ги усъм домашния потрошене и инвестиции. Пара за това. Председател главен господин Зяша. Да, и е по-разнаска решителство за 300 дасъм.
Hrvatske. To je cijela stvarna politika. Pred njima zaista da poslušam direktora Zelenog centra uprave. Enega od najuspješnijih podjetja u tem dijelu Evrope, direktora Trpe, je rekao da nije slovensko okolje zaradi ukrepov, ki ga sprejel ta državni zbor na plinu, za investicije najvodnejše do sveta. Zdaj, gospoda svoje reče o veliki začetka neke veće investicije u ovom mjestu. I pač tim ocenom jedan način potrebno mislim. Ukrepe, gdje smo sprejeli, s Božem da sam dao što bo ovdje, da vladar je ovdje svoje ime, je zainvestirano. Ukrepe smo sprejeli prije, smo sprejeli od Čelanka. Čeo je februari, približno polovica visotnih polskog rezerva. Kako bi se potom rezervi tisti, ki imaju blisko tega. U prvi fazi ti na prezdaj investirali, da ću mnogo da dalo uložene rezultate, da se podo zaradi tega povećali tudi prihodki od državnih proračuna. U ovih meseci Bolava predlagala tudi dodatne ukrepe. Temu zveze pa tudi tem zakonom o uravnoteženju javnih financa, jer približno sad imamo ukrepo za povećanje prihodka. Pravi, za pročito i protonu ukrepe. Tudi to raspravili вече прави на статистика. Точно е за 4 противи, които по потребно вече ще бъдем на хора, за това да разбира на статистика. Захия за работата отговоря с Пътна Дръж Праниш. Спочваме, господин премиер, желим да разумете, да се си скупа и желим от ваши влади на тези от успех. Укрепики и поменяте се отдавна финансово стика, по-зато по-слабшите. Дачно решаване да позрочили измайшене приходство за 180 млн. Лева. Не ставите сгоре на те укрепне, мислейки да бъдат решили проблеми с новинска господарство и да бъдат повечени заради тега господарство активност, то е това. При тем игнорирате ключни проблеми с новинска господарство и то е нова презадълженост. Как ще укрепне, ако с новинска господарство и с новинска явност причакува от ваша влада за тем сегменту, како се тоа се очити за високо презадолженост на словенска господарства, ке е едно највиши во европскиот облош. Тоа е последица на високо расти бруто знание во Европа, кој бил обозначен во годи 2005 и 2008, за тоа време да се дадат подарки за едно добро знание. Пример држава, кој же долго врачуе, па е заради тега не е правил нищо добро, е Португалска. Португалска скуша на дълги пути явно финансови консолидации, ако се прогнозират и подобни начинки, но да не успеят, не за последно страсте, бруто домашен производ се изменшува, конкуренчност господарства пада. Все то каже да избрани модели, които избрава словенска влада, не е водено до никакъв успех. Скрицувате се на една от цени представна по словенска господарства, добро би било да пристукнете туди моделови на границите за економия, ки правил да ще добене държава смешаване на социалните сфери, смешаване на инвестиции, смешаване на плач, нисо потребния из кризи. То е померен налог, ки би да било потребно да ощевате този студентски господарски и нямофинансични реалности. Как сте реснично студили за то да се заготовите от раст и развой и нова регулирана местна студента? Португалска е пример държава, която е зачерва от своя предпост. Ще нека е качна държава в Европейска уния, не съпвам да Словения ни гледим и да сме оставим укрепи, за да споделим предрешни укрепи, да участваме от стопини на друго страна, а не посай на един корак, да не сме. Отново са те, примеря, предпаци. Що се тича задълженост на господарства, и е това проблем. Абсолютно. Където бе само започване кредитния кърча и прашко единствен подъетен кил, ако не има кредитен, като да не може да подъетен, ваше си е кредитен. Тако, като би морал, то е не проблема, тук е много правил, в следните месеци, тук излезе много, което трябва вече.
gospodarstvo, pa ne mora da nema ovaj kredit. Zato kreće, to je drugo. Evo baš drugo problem. Ako je se potrebno prestrukturiranje, jer te generalnija kriza, da bi ste vam već uvjetno bi se željeli. I u svijetu te da su vaši stečaji, prisine koje vladim se to da smo spremno zadnje prilita i prvo će vjetno spremno. Imajte li tukaj oživljanje gospodarstva i izbrošivanje tu gore, zato malo poslovanje, da se pa studijemo i spremamo u kreke, neke kada to na problem istveno pomiri i nalaži. Gdje će ugrediti prognoz investicijskog rješave, to je približno toliko dokumentu koji ima baš spomnali, recimo 1000 kg pšenice. Mi se pa zdaj odloči, da bomo vse posnovili, dobivamo okrog in potem pojeli, ali bomo recimo 100 kg od tega posljati. Zato da bo čez eno leto baš zraslo novo življenje. Investicijske vršave so baš nekaj takšne. Mi želimo gospodarstvo investirati, mi smo jih strukturirali.